Ало, здравей, Мартин. Удобно ли е? Да, кой е? Съм на телефона. Това. Разбирам аз някакви неща, че ние сме имали били с тебе двугодишна връзка, че сме щели да си купуваме апартамент в Дървеница, ма сме се скарали. Не знам, Марти, не знам каква ти е целта, не знам в какъв свят живееш, но определено според мен наистина трябва да се изследваш. Имаш някаква болест, това неадекватно поведение. Аз преди няколко месеца съм прекратила едногодишна връзка, сега съм в друга връзка и на тебе никога дори не съм ти дала никакви индикации. За мен винаги си бил фен, който ме е подкрепил в TikTok и така нататък. Никога не съм вярвала, че добротата ми и доброто ми държание към теб може да бъде индикатор за твоите мисли, насочени към това как сме били във връзка и така нататък. Това са наистина абсурдни лъжи. Не мога да повярвам. В шок съм. Как лъжеш, колко елементарно лъжеш. За мен ти си патологичен лъжец и го казвам с най-добри намерения. Нещо някакси казал някакви несъщо верни неща, като слушам. Така, т.е. ти никога не си казвал, че то даже ми звучи абсурдно, наистина, даже гнусно да го изреча, дори да си го представя, че съм спала с тебе в стаята ти в пансиона. Мен ме лъжеш, че живееш в кооперация тук. Не съм казал такова. Нали, малко 20 блок на УНСС 40 блок и съжалявам. 40 блок в Студентски град няма нищо общо с ЖК Дървеница срещу ОМВ. Така че твоите лъжи край нямат, Марти. Знаеш ли? Край нямат. Не съм казал никога такива неща и не знам кой какво ти е казал, каквото искаш си мисля. Ти ми каза последно не ме търси. Да ти кажа името. Може ли само да те попитам, познаваш ли момиче си? Едно много красиво, високо момиче с черна коса, хубава усмивка. Познаваш ли това момиче? Така, познаваш ли съквартиранта? Защо ме караш да разбирам още неща и още? Моля те, издай се. Няма на къде по-ниско да паднеш. Казвам ти го. Не го познавам, да, и какво? Така, и какво? Нека малко да пазим добрия тон, защото в момента жалкия си ти. Аз съм даже по-жалка, защото ти обръщам внимание. Но това е нещо, което не мога да пренебрегна и така. Така, и никога не си им казвал нито едно от тези неща. Така ли е? Какво съм казал? Всичките тези неща, които ти изредих преди малко. И купища още лъжи. Че сме имали двугодишна връзка, даже показваш снимката, която ти поиска да си направим, когато дойде на концерта, в който аз бях водеща и ти просто дойде като фен. И аз съм достатъчно добра и винаги съм се снимала с фенове и с хора, които ми се възхищават. И ти дойде и първите думи бяха: може ли снимка? Никога не съм подозирала, че можеш да използваш точно тази елементарна снимка с толкова пасивност от моя страна да я използваш като убеждение и за самия себе си, че ти имаш връзка с мен. Ти си наистина си болен, Марти. Имаш нужда от лечение и от човек, който трябва да ти помогне. Това не е адекватно поведение. Това не е адекватно поведение. Това е на тебе мнението за мен. Виж сега, това не е пойнта. Пойнта е, че ти лъжеш хора, които дори са ти приятели, лъжеш хора, които излизат с теб, но вече всички знаят какъв си. Това е жалкото. И в момента искам да ти кажа, че това момиче и току-що я загуби. Разбираш, не че някога си я печелил. Жалък си. Наистина си жалък. По-ниско от тревата падна. По-ниско. Няма на къде по-ниско да паднеш. Просто няма на къде. Пак ти казвам, достатъчно е било приятеля ми да ти пише. Достатъчно любезен е бил, имайки предвид, че го познавам толкова добре, колко по-избухливо можеше да реагира. Не ме карай да стане по-сериозно и да ангажирам и други институции. Моля те. Това го вземи като любезно предупреждение от моя страна. Мисля, че достатъчно дипломатично се изразих в този разговор. Да, мисля, че нямаме какво повече да си кажем. Не, ние нямаме какво повече да си кажем от много време насам и множество пъти съм те молила да ме оставиш на мира, но ти продължаваш. Ти си преследвач.
Ти си столкър. Осъзнаваш ли? Казал, остави ме на мира и аз ти казах добре. А лятото, когато ти написах, че не желая да контактувам с теб, защото ти ме преследваш, ме притесняваш. Ти си столкър, Мартин, ти си столкър. Не знам какво си внушаваш, наистина, но ако такива са ти връзките и с останали момичета и така нататък, жалко за тебе. Жалко за тебе. Просто жалко за тебе. Наистина, хората са достатъчно адекватно мислещи да се поставят двата ни персонажа един до друг и да се изведат изводите, че това няма как да се случи и така нататък. И ти да злоупотребяваш по този грозен начин с моята доброта, това граничи с наглост. Казвам ти. С наглост. И да лъжеш така хора, които са ти вярвали, които са ти се писали приятели и ти си бил верен на тях. Това пък вече е върха. Върха. И ще ми говориш ти в TikTok за доброта и за добро сърце. Моля те. Моля те. Излез от филма, в който живееш. Излез. Сблъскай се с реалността. Съм го бил казвал, така и не разбрах. Ма ти не разбра ли името? Ти не разбираш ли името? Ти не го ли разбра това име? Не разбра това име? Не. Защо ме караш да повтарям? Като много добре знаеш, и те не са единствените хора, които ми го казват. Те са единствените хора, които ми показаха доказателство. Ти го разправяш наляво и надясно. Грозно. Грозно и жалко елементарно поведение. Елементарен си. Наистина. Добре. Ма няма какво да повтаряш едно и също, ей. Да, разбрах, окей. Разбрал си, ма ти нищо не си разбрал. Ти продължаваш да пребиваш в своите си филми. Изби си това от главата. Ти с мен никога и никога няма да имаш контакт и допир. Никога. И пак ти го казвам, ако искаш си го запиши някъде, не ме карай да замесвам други институции, защото нещата ще загробеят. А аз съм способна на това. Не ме карай и не продължавай да злоупотребяваш добротата ми. Не продължавай. Това е компулсивно разстройство и на теб ти трябва лечение. Наистина ти трябва лечение. Излез малко от филма, в който пребиваваш. Добре, Излез. разбрах, не е нужно да повтаряш на същото. Ма не, аз имам чувство, че наистина говоря с стена и за мен е нужно да повторя важните неща няколко пъти. Така че няма да ми казваш кое да повтарям и кое да не повтарям. Добре. Добре. Лъжец. Патологичен лъжец. Патологичен лъжец. Довиждане. Смешник.